Се събува бикините и ги хвърля по мен. Те ме удрят примерно в лицето, да. И падат. Едните ми разкопчаха панталоните и ми смъкнаха панталоните, другите ми разтаковаха ризите и останах от боксерки. Какво сте подготвили за този концерт? Какво ще има? Ще има ли голи жени? Надявам се в публиката да има голи жени. Другото има такава смешка от едно време от една група английска, която той казва вокала. Сега, който иска тая песен, мацките си покажат циците. Който иска другата песен, момчета си покажат пишките. И разбира се, те свирят песента с циците. И аз... да. Почнах да го правя, това с остава. Кажи, бе. На маймонарника, най-вече на по-големите места, преди 10 години някъде. И имаше, може да си покажете гърдите, сутиените, глупости, нищо, братко, нищо. Мога да не обаче... са искали песента, бе, трябваше друга песен да избереш. Ами май, да. В един момент обаче почнаха да замерят Сашо с сутиени и на всеки концерт, на той е нашия красавец, да. И правилно. Бяхме събрали на един концерт на една стойка вокална до него, сигурно 10-15 така сутиена. Кажи, и звучителя на другия ден не беше направил снимка, момчета, забравихте си сутиени. И ти какво свалят, брат, и фъргат? По него хвърлят хубаво момче. Да, в Пазарджик един път му оцели мен един сутиен такъв. Бех в Пазарджик на площада. Мая човек. От никъде просто един сутиен прелетя, падна на сцената, удари ма мен и аз пикам чай го видя този сутиен. Това казвам, трябва съм Том Джонс, но се не знае. Дигам сутиена, е такива баданки, едната бата. Викам, мали, трябва на мерта, дете го опърли от това. Бре, гледам, по едно време, а то момичето имаше поне още три такива. Поне, разбираш. Ще са имали още два. Викам, ти тази дошла на концерта. Абе, мали, приключение. Да, разбрах, смешно е. Спокойно. Да, спокойно. Жот понякога казва страшни смешки, нещо, говорим нещо сериозно и аз се разбирам смешката, не се хиля, защото имаме по-важен разговор и той е, абе, страшна смешка, казах. Да, оценяваме я, оценяваме я, дай 5 сега. Сега се смея, обаче имаме работа, нали, нещо обсъждаме, той е так. И ако нямаме нещо бързо да свършим, ще се хилим. По принцип, във всяква такава, на здраве, здраве. Във всяква такава група, общност, клас, все тая, нали, винаги има един е клон, един е сериозен, един е сваляча, един е екво. Моля ги определиш така във вашата група. Басиста ни е сваляча, 100%. Така ли? Ами, да, всички сме много различни, между друго. Еми, добре, да, дай. Но ние, понеже аз, Сашо и Даниел най-често пътуваме в една кола и там хумора при нас много, много по-леко върви. Всеки от нас има различен хумор. Даниел е малко по-страдлив. Той така като, при нас каже хубава смешка и той е, давай. Иска да я омалуваши. Абе, даве, там твоите тъпоти и каже някаква друга, нали, да я обере. Да затапи. Да го one-upне, да. Да. Айде, топ са тази смешка. Мале. Е, какво, ама пътувате вицове, разказвате всеки тъпости. Да, и сме петимата, е най-готино с някакви бусове. Значи с коли като пътуваме се разделяме, да. А добре, да, не сте ли си мислили такива неща, примерно като връща назад времето от лайфове, от такива ситуации, какви копале, бам, май, какви тъпанари сме, какви тъпоти сме правили, какви неща. Зверски тъпоти, да. Нали? Защото при нас са минали 10-11 години, брат. Аз сега като върна лента и съм такъв, майка, дем, как сме могли? Това са ужасно смешни ситуации, примерно най-малкото звучител, няма па падне некъде, разбираш. Това нас пада върваниста. Нашия озвучител на ден падна от един джет, си щупи ребро. Не. Разбираш, еми не, ама спешно, са какво да направиш. Падна там, щупи си. После го вадихме с един катамаран. То е една чудо. То с падане има цял каталог. Да, имат много весели история. Кажи, разказвам. Има много, ама те повечето хубаво. Са някакви пиански истории. Хора падат от високо на дълбоко. Чакай сега сет. От високо вика на дълбоко. Представи си, това пиеш някъде някой понтон. Не бе, от сцената имам предвид. Е, там няколко пъти, нали, както е висока сцена, отзад имаш някакви платнала, те не уплътняват съвсем. Да, и гледаш просто в един момент и го има човека и в следващия момент го няма човека. И това се е, сега разбираш и що е равна сцената в Пловдив. Там не е окей, паднеш, няма надолу. Това чужденците така пеят на ниска сцена, не като нас. Да са бързи. Да мога... Е, големи глупости сме имали, но... А, един много смешна история сега.
сетих. Точно Шоколад беше голям хит и аз, да, нали, Габровец е провинциалиста, тук в София е пробил и свирим в един клуб тук в центъра на София, от 200 човека, пълно претъпкан, да, примерно 200-300, не знам колко много. Да. И сега на Шоколад, аз вече съм бон от Юто, да, почвам и излизам. Между другото, на... вие ми напомняте на тях, между другото, знам. Благодаря. На кой? Чакай се. На Ют. На Ют. На Ют. На Удве. На Ютото. На Ютото. Я дай това на себе. Не, тук май той си носи. Чакай, Дуби, ти що ставаш, бе? Взема нещо. Той е върно, че Алибо бехме назначили за сервитюрка. Да, продуцент на лед. Кажи, кажи за, кажи за. И ти излизаш. И много съм важен. Вече ризи, риза, панталон, много сме брит поп, търъбъра, да. И на Шоколад настава на средата има едно падане и аз се виж, ще се следиш с мен, те пеят всички, аз, аз съм влюбен. И ба-ба-ба-ба, удължаваме го и се събират една тумба с момичета, не знам, да, какви бяха, и се бяха разбрали предварително, едните ми с... Докато аз ги разпявам хората, не, и още даже не ги, аз ги видях, че мислех, че са фенове, да, и пеят. Едните ми разкопчаха панталоните, ми смъкнаха панталоните, другите ми разтаковаха ризите и останах от боксерки. Бай, Гани, о, прави си на рок звезда, мацките ти са буха гащите. Да, брутално, бе, брат. Брутално. Кажи, бе. Но беше смешно. Е, аз покрих там, так, так, так. Е, да, да, е това. Е, така, това. Е, така. Покрих, беше вече брутално. Майко. Не, не по-далече, глупости. Още по-близо. Те се бяха разбрали. А един път една наша приятелка, тя вика, вашите фенове малко са като секта. Това е много добре, между другото. Това добре, е, да. Сега ще поговорим за тях, да знаеш. И беше само тази смешка и почваме сериозното. Абе как? Отиваме в София Лайф Клъб, там нещо представяме, много хора, пълно. И тя застава точно където са най-много жени. Да. И така с къса количка, че те няма да видят тук от камерите, и се навежда. Да. И се едно си събува бикините и ги хвърля по мен. Те ме удрят примерно в лицето, да, и падат. Ага. Това е абсолютно измишльотина. Тя си е с бикини, просто си ги държи в ръката. Да, да го и ни го каза после. Бяха изяли. Щяха да убият, да. Що? Селенка просто, ти знаеш каква е тази музика, ма. Как може да си селски неща да правиш. Момичето си прави смешка. Е, да. Беше много яко. В началото, като тръгна интернета, имаше едни форуми в DIRBG. И нашия форума на Остава беше с нова генерация най-популярни. Да. Ама такова. Вчера Остава свириха в Ошибка. Свилен, поисках фотограф от Свилен. Той се беше напил. Еба ти нещастния селенин, и отдолу идват 100 коментара. И аз казвам, ай, чакай, бе, аз пях ли 2 часа? Пях. Да. После, що да не се напия? Що да не пия, бил майката? Да, съшил съм. Еми, бата, този филм, значи го е малъщ тогава. Не, не, това беше брутално.